Това ден продължава, уважаеми зрители, с политическия ни разговор днес. Тук при мен е лидерът на Български възход, Стефан Янев. Здравейте, господин Янев. Добре дошли при нас. Отново сте в надпреварата за изборите сега на 27 октомври за влизане в 51-я парламент. Борите се за доверието на хората. Ще стигнем до политическите въпроси, но първо искам да ви попитам за тази ескалация, вече меко казано, на напрежението в Близкия изток. Отговора на Иран към Израел. Чакаме сега отговор от Израел пък към Иран за тези изстреляни балистични близо 200 ракети с нощи. Какво се случва? Има ли резон в прогнозите за Трета световна война, за глобална война, за разширяване на мащаба на войната, пълномащабна война? Това, което се случва, е ескалация. Очевидно е, че конфликтът, който до този момент беше такъв, какъвто го познаваме, минава в друга фаза. Дали неговият потенциал е да прерасне в една регионална сериозна криза или извън границите на региона, това е въпрос, на който в момента е трудно да се отговори, тъй като не знаем инструментариума, който ще използват страните в конфликта. Риска на лице ли? Рискът е на лице. Опасността от по-голяма ескалация, защото вече имаме ескалация, е на лице. И това е притеснителното. Оттам нататък да влезем в коментар, в подробности, кой какво, с какви инструменти, какво е правил, мисля, че не е много ползотворно в момента, защото в един такъв конфликт, в условията на военни действия, всички участващи дават различна картина от това, което е реалното. Да го наречем пропаганда, да го наречем скриване на истинската информация, за да не може другата страна да прави правилната оценка, няма някакво значение, но така се прави. Какво трябва да има предвид България, ако погледнем вече частно нашата си къщичка, нашия дом, мерките, които ние трябва да предприемем, какви трябва да бъдат те? Говорим за евентуална бежанска вълна, говорим за спящи терористични клетки в Европа, говорим и за консултативен съвет по национална сигурност, призиви има от политиците към президента да го свика този за консултативен орган. Може би да започнем отзад напред. Полезно е да се свика такъв консултативен орган, сега и веднага. Затова, защото на такъв тип съвет се прави консолидация на мненията, на възможностите, чуват се оценките на службите, готовността на нашите, така да го кажем, силови ведомства най-общо, защото опасността е именно тази, която споменахте. България не е пряк участник в конфликта, но ние сме в региона, така да се каже, достатъчно близко, и с достатъчно така затвърдени връзки по отношение на хора, които идват от този регион. Така че опасността от някакви действия на българска територия винаги има, но това е работа на службите да я оценят. И мястото на този консултативен съвет е да бъдат информирани политическите партии, за да могат да се взимат съответните ръководни решения в последствие. Какви мерки, освен консултативния съвет, трябва да се предприемат? Отправям вниманието ви към границата по отношение на евентуална бежанска вълна. Евентуална, казвам, но като числа, които бяха споделени в ефира ни преди минути, доста сериозен е броят на сирийските бежанци в Ливан. Така е. Но нека да кажем, че не е необходимо да коментирам какви мерки трябва да се вземат, защото до голяма степен тези мерки вече са взети. Тези хора, които работят в тези ведомства, познават, така да го кажем, стереотипа на работа, знаят какво могат да очакват и вече взимат такива мерки. От тук нататък дали е необходимо още мерки да се взимат, е въпрос на дискусии и оценка на реалната обстановка, която не опира до това какъв е потенциала на бежанците. По-скоро, по ваше мнение, вашата визия за мерките, това имам предвид. А не да даваме съвет. Това се опитвам да ви кажа, че не е нужно да даваме ние съвет на специалистите, които оценяват обстановката и знаят какво правят. Спокоен ли сте? Като гражданин ви питам, не като политик. Гражданин, да. Хората са тревожни. Знам. И това е още от началото на войната в Украина. Вижте, ние живеем в свят, в който нас постоянно... В смисъл, спокоен ли сте, че се предприемат всичко необходимо и че националната ни сигурност е на ниво? Точно така. Ние живеем в свят, който от някъде някой постоянно ни плаши с нещо. С войни, с инфлация, с тероризъм, с каквото искате. В това отношение трябва да гледаме рационално нещата и да търсим това, което нас ни така дава
основание да бъдем спокойни. А основание да бъдем спокойни ни дава това, че има хора професионалисти, които знаят какво правят и те ще направят правилните действия. Тук обаче въпрос се опира и до следващата тема, която поставяте, влизане в политическия разговор. Защото за да сме спокойни, ние трябва да сме сигурни, че държавата не работи синхронизирано. Нейните структури, нейните съответни инструменти, които създават сигурност, които създават това усещане, че всичко е свършено както трябва, трябва да работят. Извинявайте, че се подсмихвам, но ние сменяме вече поредно служебно правителство. Министрите някои даже не си ги познаваме поименно. Да. Изключвам себе си и нас като хора в капсулата, работещи просто и няма как да не ги познаваме поименно, но хората със сигурност не си познават министрите вече. Така е. То, да се каже по друг начин, много бързо се върти този скрол с имената и няма как да ги запомним всичките. Но това е илюстрация на дълбоката политическа криза, която се намираме като общество. Защото седмите избори идват и от сега още, преди тези седми избори да сме видели резултатите, има политически партии, има хора, които говорят, не, тези няма да са последните, на пролет пак сме на избори. Това е несериозно, това създава усещане в обществото, че ние от гледна точка на обществен интерес, от гледна точка на това, което се случва в полето на политиката, ние не знаем какво правим и не знаем какво искаме. Това е големия проблем. Защо, тъй като преляхме вече в политическите въпроси, защо според вас не успяхте на последните избори да привлечете доверието на хората и останахте извън българския парламент? Каква е причината? Това, как се го обяснявате? Това е процес. Това е процес и наистина борбата за доверието на хората минава през различни гледни точки. И аз на първо място като причина виждам това, че като че ли българските граждани свикнаха да наблюдават на политическия процес като на някакво представление, на някакво шоу, на някаква забава, която един плюе друг, слага му хубави етикети и ние всички в един момент трябва да се смеем. За съжаление, това е тъжен смях, защото тази политическа борба, борбата на идеи, борбата на тези, които политиците представят пред нас, всъщност дават основата на това по какъв начин искаме държавата да функционира, искаме държавата ни да се функционира, да се развива. И от тук нататък ние всъщност трябва да дадем оценка държавността съществува ли в момента. Хората, които се занимават с политика, полагат ли достатъчно усилие, като изключим техните индивидуални, лични или чисто партийни, тясно партийни интереси, които защитават чрез политическата игра, те интересуват ли се от развитието на държавата? Те интересуват ли се от бъдещето на българските граждани, от бъдещето на нашите деца и внуци? Това е големият въпрос. А това, което ние правим като политическа партия, нашите тези, които развиваме вече повече от две години, още при създаването на Български възход, още при когато партия Български възход беше част от 48-я парламент, ние развихме тези, в които казахме разумни неща. Разумът в политиката опира до диалог, опира до взаимодействие между партиите. Начинът тези партии да преодолеят чисто пред, да кажем, изборното говорене, да влезат в нормален диалог и да търсят решение в интерес на българските граждани. Решенията минават през мнозинство. Решенията минават през съставяне на правителство. Смятате ли, че този път гражданите ще гласуват за вас и ще ви излучат да сте част от българския парламент? Защо сега ще го направят спрямо предишните пъти, когато не са? Аз съм оптимист за това, защото тези не случайно ги споменавам, които ние развиваме от две години насам. Виждаме, че вече влизат в речника на много политически партии, да не кажа на всички. Почти всички говорят за диалог. Почти всички говорят за начина как трябва да се преодоляват различията и да се търси начин да се прави коалиция. Защото очевидно, че седми път отиваме на избори и резултатите от предходните избори, ако ги погледнем като процентно съотношение, български избирател казва едно и също. На никого не дава мнозинство да управлява сам еднолично като партия, имам предвид, а казва, абе, вижте там, седнете и се разберете. И ние вместо да търсим този разговор, как да се разберем като политици, ние отиваме в другата крайност и казваме, не, ти си лош, този е по-лош. С кого бихте разговаряли тогава? Разбирам, че сте оптимист, че така, хората ще ви подкрепят и ще влезете в 51-я парламент.
и може би би следвало да е така за всеки един кандидат политик, в крайна сметка участвайки в надпреварата. Но с кого бихте разговаряли от всички налични парламентарно представени формации в момента? Пак казвам, преди две години... Като имаме две движения за права и свободи. Да. Ново когато, начало и Алианс за права преди, и свободи. Преди две години казахме, че ние сме за диалога. Ние сме за това да се свалят червените линии. Ние сме за това да се търсят взаимодействието по различни въпроси, по различни теми, които могат да бъдат в основата на управленска програма. Всички ни смятаха за безлични, така наивни всички. И така нататък. Но ключът е в разговорите. Тоест, отговор на въпросът ви, ние ще разговаряме с всички, но с кои е възможно да направим следващите стъпки, съгласувани стъпки по отношение на бъдеща управленска програма, по политики, които са в интерес на гражданите и развитието на България, това вече е следващия въпрос. Но всичко това трябва да започне от разговора. Не бива българските партии, заставяйки пред избирателите, да заявяват преди изборите, подкрепете ме, но аз няма да говоря с никой. Искам добре. Пълно мнозинство. На финала сме на нашия разговор. Притесняват ли ви социологическите данни, които излязоха сега последните дни? Български възход отново не се позиционира в парламентарно представените партии в 51-я парламент. Предварителни са тези. Такива данни виждаме, да, но в крайна сметка това не ни притеснява на този етап, тъй като има време да се чуят посланията, да се развие кампанията. Независимо от това, че пак се връщам на тезата, че ние сме в почти една постоянна кампания. И ако се върнем крачка назад в предходната кампания, ние развихме тезата, че и предложихме на партиите да направим общ план за развитието на България в следващите 5 години, в следващите 2 години, в следващата една година. Този разговор започна много, много мудно така и плахо. И затова в тази кампания ние ще предложим основата на този план. Някои политики, които са интересни и биха могли да се реализират веднага и са в интерес на българските граждани, на младите семейства, на децата и всичко това, което може да придвижи България напред по пътя на развитието. Имате възможността на финала да кажете номера на вашата бюлетина. Номера на бюлетината е 27, тъй като датата е 27 и трудно се бърка. Гласуваме на 27 с номер 27. Успех, господин Янев. Благодаря. Ще видим как ще гласуват избирателите. Всички ние всъщност на 27 октомври. Продължаваме напред, уважаеми зрители. 11:02 е време за новини.